Здравейте хора, аз съм Panda78 и днес играем с Mario 12. Играем на една игра Murder Mystery. И ако се чудите какъв е този скин, не съм го сменяла. Това е... Обичайния. Това не е обичайния. Може би е обичайния, просто този черният може би е сменен за Коледа и това да се върна обичайния, но може и него да се смени, не знам. Просто един ден влезнах в Майнкрафт и видях какъв е този скин. Видях много чуден. Да. А пък аз също... Обяснихме, че тази игра, ако имаш меч, си убиеца. Диамант меч. Ако имаш лък, си този. Как се казваш? Как се казваш, бе? Си този, където разкрива. Зад теб съм. Разкривателя или нещо такова. И трябва с който е с лък, трябва да убие този. А пък ако си... А пък ако си без нищо като мене и като Марио 300... не! Марио 312 е убиеца! Бягай! Аз дори не го забелязах. Вау! Това е да си умен. Не! Аз съм... Ти сега няма да спечелиш тук. Айде, някой стреля. Да, аз ги убих. Аз убих тия, където са мистерите, където разкриват мистерията. Те докато... Само той. Що спамиш? Защото само един удар остава. Колко Само остават? още един е. Алекс Къп. Той има един слуг. Който го убих. Вау. Марио 1290. Той е... Видяхте ли така? Ама не го правите, където аз не разбрах. Бързо, парк едно. Бързо. Втора игра. Парк едно затваря. Може да Момента, има сега ще отвори. към 2-3, защото много бързи. Tickets, please. Okay. Here you are. Here you are. Tickets, please. Аз не знам. Кой ли ще е? Мале. Аз дори не забелязах, че съм аз. 100 пъти. Това... Ох. Никога не съм била убиец. Наистина? Да. Никога не съм била убиец. Наистина? Да. Наистина? Чмухай. Наистина ли ме? Не ме лъжиш, нали? Бегай! Ох! Не! Само съм те убила. Пак ли си ти? Да. Не, пак бяхме. Сега Сега ще ги почвам. Ще на час. Следващата игра, хора, ако не спечелим, не знам, беше най-тъпия епизод. За мен, може за него е хубав. Murder Mystery. Мисля, че така е. Murder Mystery. Айде по-бързо, много си бавен. Абе, какво много си бавен? Ето, никой не ме забелязва, пък аз мога да намеря почти хора, само един намеря. Ето ме в моето тяло. Между другото, наистина, този черния скин май е бил заради Коледа, а този си е обичайния. Да, Принцип така на е. Панда. Да, между другото, хора, аз не бях забелязала, но моят скин на Панда 88, Колко ще остават? онзи Че не мога да гледам. Трима. Онзи черният скин в предните клипове, да, той е за Коледа. В момента съм с обичайния скин на Панда 88. Той си е обичайния. Съжалявам, че сам говоря, обаче няма какво друго да правя, тъй като чакам да свърши тази игра. Един с червена шапка е. Ти, не знам, не съм те забелязала да си с червена шапка. Как с червена шапка съм, бе? Един с червена шапка. За инфото. Миси за инфото. Какъв червена шапка, бе? Вие не можете да гледате. Кривогледи. За два се.
Зад вас ли е? Къде сте? Кажете ми. Кажете ми по С бели боксерки. Бели боксерки, да, а не. Имам оранжеви тиранти. Кой И е съм рип? с черни. Кой е рип? Кой е Ами, вид? аз не така. Аз съм... Ай бе, защо пише само... разделя. Убит? Окей. Добре. Добре. Ху? Само някой да не ме стрелни. Моля те, още една победа за този клип. Окей, още един. Моля ви, да не е от тея, където взимат мистериите. Никога няма да намериш. Що? Ти знаеш къде е? Да, аз видя. Няма ти кажа. Той от тези, които са с лък ли е? Дера отново. Моля те, кажи ми. Искам да съм приготвен. А пък и дори да съм приготвен, пак ще се Той ушашавя. е много нависоко, няма да го видиш. Много нависоко. Долу не се вижда. Значи много нависоко. Да не е във вулкана. Не. При вулкана... Ама ти може. Сега ме лъжиш, не ме лъжиш. Отде да знам и аз. Не може и във вулкана. Да не го лъжи. Стига бе. Тя те вижда. В момента. Наистина. Да бе. Ти не мога. Слязай къде да ни я видиш. Къде е тя? Горе ли? Къде? Какъв си да не я видиш? Ами къде е тя, бе? Какъв си да не я видиш? Тук ли, бе? Къде, бе? Видях я. Как ще се кача? Как я кача? Как си я се качила, така и ти можеш. Аха. Как? Той има невидими блокове. Падни оттам, бе. Падни. Гледай, невидими блокове постоянно. Скин на знака. Някой пише за скин на знака. Скин на знака ли? Какъв знак съм аз, бе? След 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сори, мой човече. Как си качила? Тя трябва да е хакер. То навсякъде има невидими блокове. Карай, почти съм до истината. Тук бързо. Почти бях... Може последния да, видях. епизод. Да, последния епизод ще... Не, последната игра. Аз пък последния епизод, да. Последната игра ще бъде на този мап. И сега ще видим кой е. Стискайте палци, да съм аз убиеца. Защото никога не съм била. Вау, тя иска да е убиец. Не, защото никога не съм била на тази игра убиец. Не, сериозно. Аз съм бил. Честно. Аз съм бил. И то днес. И то в този клип съм бил. Ама първоначално не ти го дава, чули? Защо седиш? Бегай. Не, първоначално не ти го дава. Да, вече може да се receive his word, вече си са го дали. Може да рехесер. При теб ли е? Не. Значи не е. Наистина? Да. Добре. Значи не е при нас. Маве. Тази с лък, тази е с лък. Да ходим с нея. Да ходим с нея на интернет. Това не сме ние, бе. Да, таз. Ценно щяхме да убием, бе. Може да те убия, ако си... Бягай! То се, убили те! Не. Тъпа игра. Бегай. Тази бяга от тебе. То сме следва май. Напиши фейк знака. Какво стана? Победа? Спечелихме! Спечелихме! Този умря, да, защото... Това беше бърза игра, ще на Последна игра. Бързо, последна игра, мале! Спечелихме. Видях как у нас уби този. Един човек имаме
5 секунди. Не! Стига де. Едно. О! Да не е при теб. А? При теб ли е? А? Как е за тебе? Ти да не си какъв... А, ти си от тези. И аз искам. Значи, знаеш ли, че си ти. Аз пък не знаех. Бия. Аз пък не знаех да знаеш. Иначе можеш го да спечеля тази игра. Не е честно. Защо винаги ти? Може ли? Ох, аз убих един с лък. Айде, взех втората и. Сериозно ли? Сериозно ли? Сериозно ли? Просто търся нещо. Видяха. Хайди. Бързо. Колко хора, че не мога да гледам, не мога да изпускам от очи. Нищо. Бързо. Кажи колко Айде, хора. тази игра ще подскача. Само един остана. Наистина. Да, сериозно. Къде е? А, то с червеното. Къде си забутал тоя? Да, в червеното. Къде си Не забутал? знам как да ти обясня. На втория етаж. Тя слиза някъде. На втория етаж ли? Да не е при отгоре на библиотеките. Да, при библиотеките. Отгоре. М, А, видях го. Видях го след теб. Него съм. как се казва? Оу! Мале така да удреш като луд. Ела. Yes. Сега така. Имам 6 победи и 6 загуби. И 18 кила и 5 умирания. Видя. То ми ги изписва. Статистика се. Не, то ми ги изписва иначе. Ти колко победи имаш? 6 и 6. Аз 6 победи. 5 победи, луз 16, килс 1. Люс, колко? 16? Аз имам 6 загуби. 6 победи и 6 загуби. И имам 18 кила. Тъжно. Хайде. Бай. Чао. Чао от нас хора. Subscribe. Слушайте лайк бутона и Лайк. искаме да се абонирате и натиснете звънчето. Да, обаче и друго. Пишете в коментарите на какви други игри искате да снимаме. Да, защото не знаем вече на какво. Да, и такива неща. Чао, ние бяхме Пан 88 и Маро 12. Следващият клип. Чао. Сори. Бай!